любители на българската народна музика, предлагаме ви една от новите аудиокасети от продукцията за 1993 година на оркестър Козари. Желаем ви приятни минути с творчеството на оркестър Козари от град Ямбол.
Предлагаме ви една от новите аудиокасети от продукцията за 1993 година на Оркестър Козари. Желаем ви приятни минути с творчеството на Оркестър Козари от град Ямбол. Thank you.
Thank you.
Ти скърна.